Здравейте! Представям ви един изключително запазен автомобил, закупен чисто нов от Porsche София Запад и поддържан единствено там. Audi Q8, тройка дизел, пълен S-Line, 22 цолови джанти с чисто нови гуми. Джантите са спорт, затъмнени стъкла. Кожено табло, черен таван, спортен салон S-Line, спортен волан, софт клос на вратите, двойни стъкла, атермични и шумоизолиращи се, L-штори, тризонов климатроник, подгряване на всички седалки предни и задни, L-штора на задния багажник, багажникът се отваря също с подритване и много други екстри, за които може да прочетете в описанието на автомобила.